живота се върти. Отмерват хода му стрелките. Часовникът на времето брои. Секундите, посоките, мечтите. Ние сме човешките съдби, изпълнили с любовта си дните. Издайните, които са били, и бъдещите с устрем към звездите. Музика звучи и спомените оживяват. Календарът се мени, но песните остават. Музика звучи, годините отминават, колелото се върти, но песните остават. А ние сме човешките съдби, изпълнили с любовта си дните. Изнайните, които са били, и бъдещите с устрем към звездите. Музика звучи и спомените оживяват. Календарът се мени, но песните остават. Музика звучи, годините отминават, колелото се върти, Но песните остават. Дай ръка на всеки нов човек и посланик в новата му роля. И пътищата в новия ни век, и пътищата в новия ни век. Ще извървим с нова вяра. музика звучи и спомените оживяват. Календарът се мени, но песните остават. Музика звучи, годините отминават, колелото се върти, но песните остават. Музика звучи и спомените оживяват. Календарът се мени, но песните остават. Музика звучи, годините отминават, колелото се върти, песните остават. Но песните Нощен хоризонт продължава с следващия събеседник, а това е певицата Румяна Коцева. Здравей, Руми, и добре дошла. Здравей, Здравко, благодаря. Песен нова, обич стара. Това беше заглавието на тази песен, която току-що чухме. Тя не случайно присъства в това часово време на Нощен хоризонт и поводът е твоето гостуване, защото започва съвсем наскоро петото издание на Evergreen Fest София.
Много съм щастлива да кажа, че Evergreen Fest София ще се проведе за 5-ти пореден път тази година, 2023, в началото на месец февруари и в сравнение с останалите конкурси, както се казва на едно място, заповядайте, първи сме. Това е първия конкурс за изпълнение на евъргрини и джаз стандарти от деца и младежи, както български, така и чужди песни. И не случайно пуснахме песен Нова обич стара, която е по музика на Румен Бояджиев от ФСБ. Текста е на Даниела Кузманова, защото от тази песен сме взели слогана на нашия фестивал и изобщо философията на нашия фестивал, а именно песните остават. А в тази песен пееш ти и една плеяда от български изпълнители. Така е, да. Тя се изпълнява от група от някои от най-известните български поп-изпълнители. Васил Найденов, Георги Станчев, Маргарита Хранова, Нели Рангелова, дует Ритон, Ники Томов. Да не пропусна някого, но наистина и аз имам честта да участвам в тази песен. Преди да разберем от теб какво предстои на това предстоящо издание на Evergreen Fest София, нека да се върнем години назад, малко история и да ни кажеш как се роди идеята да създадеш този фестивал. Благодаря ти за този въпрос, въпреки че ти знаеш отговора. Да, но слушателите може би не. Слушателите сигурно не знаят, сега ще им кажем. Преди повече от 10 години, всъщност миналата година се навършиха 10 години от първото издание на поредицата концерти, българските евъргрини, която аз реализирах с моя клас по поп и джаз пеене. И това беше първоначалната идея да се роди след това и този фестивал, който всъщност се явява продължение на него. Знаеш, че ние тогава, аз да не пропусна да ти благодаря за помощта, издирихме стари български песни и всъщност в една поредица от 5 концерта, в които децата пяха само български песни, разделени по десетилетия, 60-те, 70-те, 80-те, 90-те. Издирихме стари и стойностни, прекрасни български песни, които след това децата изпълниха в тези концерти. Аз бях много радостна, че моите ученици харесаха тези песни, които лично аз помних от моето детство и много съм ги обичала. И това, че за първи път тези деца се запознаха с имена на велики български композитори, като Йосиф Цанков, като Емил Георгиев, и текстописци, като Найден Вълчев и много други. И чуха имената на изпълнители и се срещнаха с песните на Емил Димитров, на Паша Христова, на Кирил Семов, разбира се, Лили Иванова, Йорданка Христова, Маргарита Хранова и други такива големи български изпълнители. Така че те хем опознаха до известна степен тази част от българската поп-музика, която тогава се наричаше естрадна, хемия обикнаха и се опитаха да почне да изпълняват, което никак не е лесно, защото тези големи наши изпълнители са изпълнили песни, които са много трудни. Изключително трудни. Казвайки, обикнаха тези песни, как възприемат изобщо миналото на българската музика? Знаем, че младите имат други предпочитания към различни стилове. Някои от тях се стараят така да имитират световни звезди, но ето ти с този фестивал и с връщането назад във времето провокираш в децата любопитство, може би и внимание към и отношение към тази музика, която, нека да наречем, тя е класика. Така е, музиката се развива. Поп-музиката също се развива. Сегашната музика звучи по друг начин, отколкото тази, която е била преди 40-50 години, да кажем. Но това, което аз искам да провокирам
у младите хора, които се занимават с музика и с пеене, е не да пеят само стари песни и да творят в стила на старите песни, а те да познават основите на не само на нашата, но и световната поп и джаз музика, защото, както ти знаеш, джаза е основата на забавната музика в световен мащаб. Така че те да вземат от тези най-големи майстори това, което биха могли, тяхното майсторство, защото това са много големи майстори в световен мащаб в джаза и в частност в българската поп-музика или естрадна музика от това време. И след това, ако могат, да го приложат в своето творчество сегашно, в своята сегашна дейност на певци и на музиканти. Това са умения, това са знания, това е ноу-хау, това е можене, което те могат, така да се каже, да се равняват по най-високите стандарти в тази музика и след това да се опитат да я приложат в своето собствено творчество. Ще продължим да си говорим след една песен, а тя не е толкова случайна песен. Това е класика в българската музика, Синя вечер, която ти не записа, а изпълни на живо на един концерт. Така е. Може би след това да разкажа за този концерт, защото това е най-новата инициатива на фестивала Evergreen Fest София, а именно концерт на лауреатите, защото децата, които се готвят за конкурса, който сега предстои всъщност и се провежда ежегодно, те пеят в къщи със своите инструментали, записани на компютър, на нещо и нямат допир до създаването на до живия момент на създаването на музиката. Затова ние организирахме концерт на лауреатите, в който наживо им акомпанира оркестър от студенти от Българската национална музикална академия с диригент Михаил Йосифов. И това усещане, тази сцена, която дадохме на тези лауреати, носители на първо място и на Гран-при от нашия конкурс, даде просто такова усещане на младежите, че творят на момента заедно с музикантите, за което те бяха изключително благодарни и изключително щастливи. Така че аз имам навик и вече е традиция лично аз да откривам с по една песен изобщо концертите, както на моя клас, така и напоследък и на Evergreen Fest фестивала. Тук изпълних песента Синя вечер на Емил Георгиев по текст на Найден Вълчев, а на рояла ми акомпанира Иво Кантарджиев. Нека да чуем тази песен и ще продължим да си говорим в студиото. Помня само, че беше есен, че беше синя, синя вечер. Помня, че един глас чудесен ми повика надалече. Помня само, че гръм протъкна, че мълния над нас пролази и че стряха край пътна от пороя ми запази. Бе далече на уличка непозната, бе далече, ние бяхме сами.
и слушахме в дървесата как есения дъжд шуми. Помня само, че късно стана, че ни прегърнати стояхме и че дано не престане цяла вечер си шептяхме. Там далече на уличка непозната, там далече край чужда врата, щастливи двама в тъмнината под стряхата на любовта. Помня само, че беше есен, че беше синя, синя вечер. Помня, че един глас чудесен ни повика надалече. Помня само. И така чухме тази интерпретация на великата класика на Емил Георгиев и Найден Вълчев, Синя вечер. Която в оригинал познаваме в изпълнение на Кирил Семов. Точно така, малко по-късно я записва Георги Кордов, след това Снежка Добрева, има записи Стеф Коникян, ето и твоята интерпретация, която е сама по себе си уникална. Това доказва живота на тези красиви песни във времето. Както джаз стандартите, както евергрините имат множество прераждания с нови изпълнения, с нови аранжименти, в нови събития да се появяват отново тези песни. Колкото повече изпълнители ги изпълняват, толкова по-дълъг е техния живот и не случайно се казва, че това са наистина евергрини, вечно зелени песни. Точно така, а и това е една световна практика, която съществува не от сега, не от вчера, от дълги години. И знаем, че много световни хитове са записани от много изпълнители. Дори има песни, на които не може да се хване следата. Кой е автора и пък кой е пък оригиналният изпълнител. Обикновено ние хващаме следата, защото в нашия конкурс за изпълнители имаме условието песните, с които децата се явяват на конкурс, независимо дали са от световната съкровищница или от българската национална съкровищница с песни, да са създадени до края на 70-те години. Т.е. до края на 1972 година. Така че ние проверяваме всички заявени песни. Много от децата наистина не знаят първоначалните изпълнители, а някои от тях наистина не са станали известни и имената им никой не ги помни. Но все пак архивите ги пазят и ние ги изнамираме, защото има песни, които децата пишат, примерно изпълняваме песента примерно Майкъл Бубле. Бубле е изпял множество евергрини джаз стандарти, които водят началото си от началото още някои от тях на миналия век. Така че има и песни, които са изпяти от неизвестни изпълнители. Веднага след това са изпяти от, примерно, Ела Фицджералд или Франк Синатра. И тогава са станали известни и популярни. И тогава ние, разбира се, цитираме и тези имена. Но
знаеме много добре кои са първоначалните източници и авторите на тези песни. Руми, а сега към новото издание, предстоящото на Evergreen Song. Какво ще включва то? Петото издание на Evergreen Fest София за наша голяма радост ще бъде отново проведено на живо в зала 11, или това е Кино Люмиер на НДК, както първите две издания. За съжаление, третото и четвъртото издание бяха онлайн, поради това, че пандемията ни затвори в къщите си, но сега вече отново наживо ще съпреживеем изпълненията на тези талантливи деца. Първото издание беше кратко, така да се каже, защото много от вокалните педагози, много от децата нямаха в репертуара си подготвени такива песни и не влизаха в нашия регламент. Така че тогава участваха 55 деца предимно от София и близки градове, от Пловдив имаше няколко. Във второто издание изведнъж, което аз се ласка от мисълта, че ние имаме принос за това, участваха 150 деца, защото те много харесаха нашия конкурс и вокалните педагози започнаха да се интересуват. Те ме попитаха какви точно песни е необходимо да се представят. Така че аз заедно с моя екип подготвихме списък от песни и заедно с тебе, разбира се, като един от най-големите специалисти в България и преподавател в тази област, в нашата музикална академия. Списък от песни, както световни джаз стандарти и евъргрини, така и български, от песни създадени в този период от време до края на 70-те години. Така че тези списъци представляват един ориентир, както за децата, така и за вокалните педагози, да насочат децата да слушат такава музика, да си изберат някои от песните, без списъците да са задължителни. Те могат да си намерят и други песни извън тези, защото разбира се, че те не са тези песни 100 или 150, а са много, много, много повече, но имат по какво да се ориентират и къде да намерят. Така че не случайно във второто издание имахме 3 пъти повече деца. След това пандемията, разбира се, онлайн, това нямахме толкова много деца. И сега отново се съвземаме. Сега имаме тази година 105 участници и вече наистина от цяла България. Имаме представители, разбира се, най-много от София, но след това от Пловдив, от Бургас, от Варна, от Монтана, от Лом, от Горна Оряховица, от Добрич, наистина от цяла България, което много-много ни радва. Колко дни ще се проведе фестивал? Фестивал се провежда в рамките на 2 дни. Това е 4 и 5 февруари. Това са събота и неделя. Първоначално искахме първия ден да изслушаме всички конкурсни песни и на втория ден да имаме само гала концерт и награждаване на лауреатите, но това се оказа невъзможно, защото песните са около 120, тъй като някои от децата, които са се записали за участие, участват в двете направления. Първото ни направление е за световни джаз стандарти и евъргрини, второто ни е за български евъргрини. И някои като участват в двете направления, така че песните са повече, отколкото участниците, но се оказа невъзможно да ги чуем в един ден. Затова в първия ден ще слушаме от 1 часа се открива самия конкурс, някъде до към 8 часа вечерта, а на следващия ден в неделя от 12 часа до 2:30, за да имаме време да подготвим дипломите и наградите за гала-концерта и връчването на наградите, който ще бъде в 5 часа след обяд отново в зала 11 Кино Люмиер на НДК. Тук искам да кажа, че нашето жури
ще бъде по всяка вероятност доста затруднено, защото всяка година участниците стават все по-добри и все повече. Искам да благодаря на нашето жури, което е постоянно. През последните 5 години, за 5 години същите хора ще оценяват изпълненията на конкурсните песни. Това са големите български, най-големите български джаз певци Камелия Тодорова и Васил Петров и програмният директор на Радио Джаз FM Светослав Николов. Те трябва да имат доста търпение тези 2 дни, за да изслушат и да оценят по достоинства изпълненията на участниците в нашия конкурс. Организатор на Evergreen Fest София е Студио Артес. И тук трябва да благодаря на основните ми сподвижници, без които изобщо не бих се справила, разбира се. А това са Апостол Апостолов Толи, който е музикален и технически мениджър на целия фестивал. Както знаеш, той е преподавател по саксофон в Музикалната академия. И продуцента на целия фестивал Таня Апостолова, която също е пианистка, завършила Музикалната академия и без тях двамата не бих се справила. Разбира се, като подкрепа се радваме на съдействието на читалище доктор Петър Берон 1926 година с секретар госпожа Светла Славеева. И тази година за първи път се радваме и на финансовата подкрепа на Националния фонд култура, както и на съдействието на катедра поп и джаз изкуство на Националната музикална академия, за което им благодарим от все сърце. И аз още веднъж ти благодаря за това участие в Нощен хоризонт. С какво да завършим нашия разговор? Предлагам да завършим с изпълнението на живо от концерта на лауреатите, който се състоя на 20 ноември в София Лайф Клуб, акомпаниран от оркестър от студенти с диригент Михаил Йосифов, на лауреата, носител на Гран-при за 2022 година, т.е. предишното, последното издание на София, на Evergreen Fest София. Това е студентката от Националната музикална академия в теоретичния отдел. Тя идва от Карлово и се казва Мартина Жекова. Тя изпълни песента How High the Moon. Румяна Коцева в Нощен хоризонт. Somewhere there's music, how faded tune. Somewhere there's heaven, how high the moon. There is no good and bad when love is far away. Till it comes true, that's your love me as I love you somewhere else.
Джекова, дами и господа! Гран-при 2022